Audio Jungle. Te pazil nesman, te nakloni nafman. Živina samen često te тишина. Винаги след винавто, до край те родасту. Благословен Мандела, благословен Ман, то Осман гав те води не ламен, а далеко я те благословен Мандела, помажинен ман, то дух Осман гав те води не ламен, а далеко я те. Преманде вијавел, то духо сте водине ламен, а далеко ја те. Благословен Мандела, благословен Ман, то духо Осман гав те водине ламен, а далеко ја те. Благословен me mangava, me te čustvina, te seko des te pazi nesman, te na otkloni na flan. Помажинен ман, те хвали на Торото Исусе, и серинен ман, те прослави на Доаджибе Исусе, те набистрате чудеса. Помажинен ман, те хвали на Торото Исусе, и серинен ман, те прослави на Доаджибе Исусе, те набистрате
în čudesa. Au je sve тут planina, na najsrcu te nikade, rodava tu takana, me sasima sa te žavmaje. Hvalina to barov, slovinama tut atencija, kaj mange devla tu muljan, tu šužurat mange čurda. A jesme тут planina, na najsrcu te nikade, rodava tu takana, me sasima sa te žavmaje. Hvalina to barov, slovinama tut atencija, kaj mange devla tu muljan, tu šužurat mange čurdan. Imaginen man, te hvalina Torah po Isuse, i serinen man, te proslavina to ađibe o Isuse, te nabistrav te čudesa. Imaginen man, te hvalina Torah po Isuse, i serinen man, te proslavina to ađibe o Isuse, te nabistrav te čudesa. Iisus Hristos, zaima život, Carstvo pravda moja Bog, Carstvo pravda moja Bog, Iisus Hristos. От любов, Исус, алелуя. Благодарим на Господа, че сте тук на това място, защото знаем, че нашия брат Иван прави 50 години. Така пожелавам на всеки човек да има тези години, да живее годините си, да бъде благословен, радостен. Защото Исус казва, каквото правите, правете го от Неговото име. То благодарение на Бога, че го правим от Неговото име. Значи, както ние се радваме, така и Бог се радва в този момент.
Защото знаем, че Исус е най-добрият баща. Този, с който даде живота си за нас. Да живеем тук ние. Нека Бог да ни благослови. И радвам се, че всички ние тук присъстваме на тези 50 години нашия брат Иван. Бог да ви благослови всички. Да благослови фамилията ми на брат Иван. Да бъдат благословени, майка му, всичките му роднини да бъдат благословени. И нашите братя тук от Ихтима да бъдат благословени. Защото вярвам, че те са от Царството Божие, от едно семейство. Така че ние се радваме, че Бог ни избра толкова млади, да му бъдем слуги и служители на Неговото име. И се радваме, че всичко е благословено. Храната е благословена. Благодаря на Бог, че е дал тази възможност на брат Иван да направи всичко това, да зарадва не само своите си роднини и Бог Исус Христос. Този, който даде и цял живот за нас. Нека наистина Бог да ни благослови. Продължаваме да се радваме, продължаваме да се веселим в Неговото присъствие, в Неговата благодат. Това е прекрасно нещо да бъдеш в присъствието на Бога, да си направиш молбет за живи Исус Христос. Така че наистина, когато правим, нека правим Неговото име. Защото когато правим в Неговото име, това е ценно и важно пред Исус Христос. Каквото ние можем да направим, нека винаги да направим това, което правим сега. И дори да има сватба, и каквото да е било, да го правим в Неговото име. Да се радва Исус, да се радват Неговите ангели. Така че Бог да ни благослови. Бог да благослови и нашия брат Иван да продължава с тези години и другите години, които му идват, да бъдат благословени, брат Иван. Да живееш винаги в присъствието на Бога. Да бъдеш благословен човек от Господа Исуса Христа и цялото ти семейство. Да бъде благословено. Децата ти, внуците ти, снахата ти да бъде благословена, брат Иван. И всичките да бъдат в Царството на Бога. Цялото ти семейство да бъде в Царството на Бога. Така че наистина Бог да ни благослови. Брат Иван, има нещо да кажеш? Това кажи. Благослови хората, брат. Амин, амин. Бог да ви благослови. Твоите канитива не стоите в света, погледни към кръста, Исус те кани тела. Твоите канитива не стоите в света, погледни към кръста, Исус те чака.
ona čisto ja, Bog iskupi mi grijeha, s krvta što tu prolja i vaskrsla od krsta. Pred zakona čisto ja, Bog iskupi mi grijeha, s krvta što Той пролja и възкръсна от кръвта. Ти не знаеш, ти не знаеш как пострада за теб Исус. Ти не знаеш, ти не знаеш как пострадам за теб Исус. Ти не знаеш, ти не знаеш как пострадам за теб Исус. Ти не знаеш, ти не знаеш как пострадам за теб Жанам дева все кудес, не ви милост ман кудес, кай сила цар умря без, кай силно ман благослови днес. Сила, туда мани сила, сила от Марии. Сила, туда мани сила, сила от Марии. Тери любов си дела от Марии, дари ключи Мари сила и самое. Тери любов Исус Исус ман пази Исус плачет от сина Исус ман синя.
Алелуя! Ще изпеем една песничка само за невярващите хора. Вярващите благодарим. Те са наши братя, но тази година за себе правим специално за невярващите хора. И Господ да ги благослови. Lelo, vamos,
Bravo, Caco! Dale, Leno! Bate, meglio Алелуя! Да бъде слава на Бога, брати и сестри. Преди да се храним, да се молим, да благословим и този дом. Както желаете, ако искате, си изправете, ако искате, може и така. Се помолим и да благодарим първо на Бога. Брат Иване, бъде благословен от Бога, брати, целият ти дом и род. Ние дойдохме да те уважим, най-вече и заради Бога, защото ние се радваме, че може да посрещнеш този празник в името на Спасителя, нашия Господ Исус Христос. И ние ти пожелаваме да бъдеш все така дразновен, да бъдеш все така изпълнен със Святия Дух, брат, да държиш семейството си във вярата и колкото се може повече народу около тебе, да бъде Божията промисъл за тебе, брат, голяма. Ние те поздравяваме и те благославяме в името на Господ, теб и целият ти дом, всички брати и сестри. Нека да се молим и да благодарим, Господи. Благодарим ти за твоята милост, че ти ни съпроводи да дойдем в този дом. И ние казваме мир да бъде на този дом, Господи, и да благословиш, Боже, настойника на този дом, нашият брат Иван, да бъде благословен от ръката ти, защото, Боже, ето той пожела да отпразнува този ден и да те прослави най-вече, Боже, с целия си дом, да бъде благословен нашият брат. Господи, молиме те, Боже, да изпълниш все така животът му с любов и сила и целият му дом да помажеш и да благословиш и да надариш нашият брат с живот и здраве и благословение, както него, така и целият му дом и род да бъде благословен, Господи, от ръката ти. И те молим все така да и повече да бъде дразновен на делото ти, Господи, и чрез него да се спасяват души на покаяние, да идват и Боже Словото да бъде чуто чрез тебе в неговото сърце и той да говори на народа. И те молим, Святи Боже, сега да го докоснеш и да го помажеш със силата на Святия Твой Дух. Боже, благодарим ти. Ето, благослови всички хора, всички брати и сестри, които го уважиха, Господи, дойдоха да бъдем благословен народ за тебе, защото ние сме събрани в името ти свято и достойно, за да може да те прославим във всичките си дела, които вършим. Господи, благодарим ти. Ето, благослови трапезите и храната, Господи Исусе, да бъде благословена храната, помазана, изчистена. Боже, молиме те да бъде угодна за нас, всемогъщи. И те молим да заповядаш ти, Господи, на тази трапеза, с ти и с милионите ти ангели да дойдеш в този дом и да заемеш централното място, Боже, ти тук. И те молим, Господи Исусе, да благословиш този дом в изобилие и нищо никога да не липсва на този дом. Както благослови 5 хляба и 2 риби, така благослови този дом, никога нищо да не липсва, Господи. Но благославям брата в името на Господ Исус Христос да бъде благословен, Боже, във всяко едно нещо, Боже, в изобилие да има в този дом, най-вече вяра, любов, помазание и сила. И Боже, да прибавиш всичко това, което Той има нужда. Него и неговите деца да бъдат благословиш. И семейството му, и съпругата му, Господи, и целият му дом. И всички ние, Боже, да бъдем сега благословен народ за Тебе, радостни и щастливи, в името на нашия Спасител и Господ Исус Христос. Молим и просим всичко, Татко, с вяра. Амин. Амин. Благодарим. Бъди благословен, брате, да си жив и здрав. Святи, разнеси се,
Исусе, Дух народ в името на Исус, да изсъхне вече никога да не се връща. Дух на тумор, дух на епилепсия, дух на всички болести, Боже мой, да напуснат човешкото тяло, Боже мой. Имай милост към моите брати и сестри, Боже мой. Върнете се с любов, святи небесни Исусе, защото последно време живеме, святи Исусе. Имай милост, Дева Мария, имай милост към моите брати и сестри. Изцели, освободи душите ни, Боже мой. Благодаря ти, Исус. Спим 480 минути на нощ или 468 или 230. Разбираме числа. Халилуя! Нека да бъде слава на Бога. Нека да бъде слава на Бога, на всички. Искам да благодаря на Бога за всички вас, които сте дошли на това място. Всички. И аз съм много благодарен на всички вас, които сте дошли на това място да бъдете благословени. Това събиране 50 години. Бог ни е дал втори живот. И този живот да го живее за Него, да прославя Неговото свято име. Искам да благодаря на всички вас, че сте дошли на това тържество, да бъдете благословени, да бъдете променени и да бъдете освободени от този свят. И най-вече Бог да благослови вашите семейства. Бог да благослови вашите деца, вашите близки, за да може да дойдете на това място. И нека Господ да ви благослови този ден. Господ да ви даде сила, за да може да устоите. Добре си дошъл, Бог да те благослови. Искам да ви кажа, приятели, че това събиране тук на това място не е случайно. Това събиране тук на това място не е направено така. Бог е видял това място, че вие сте събрани тук, за да може да чуете онова, което Господ ще говори чрез Светия си Дух, за да дойде живот към вас. Защото ние сме вързани от този свят, но Господ Исус Христос ви обича и иска да бъдете благословени. Искам да благодаря на моя сват за неговото семейство, неговите деца, неговите снахи, че са дошли на това място да бъдат благословени, да бъдат осветени. Винаги Господ да бъде с тях и да ги пази, да ги закриля от този свят.
Така благодаря за всички моите роднини, за моите братя, плътските братя. Бог да ги промени, Бог да им даде един живот, което да познаят Бога, за да може да се радват на това място. Искам да благодаря най-вече на Бога, че Бог е променил моя живот. Искам да благодаря на Бога, че Бог ми даде наистина втори живот, да го въздигна на Него, да прославя Неговото свято име, защото Той идва скоро да вземе църквата си. Но искам да ви кажа на всички вас, че днеска вратата е отворена към небето. Казвам ви, братя и сестри в Бога, че тази врата към небето е отворена. Но искам да ви кажа, че един ден тази врата ще се затвори. И който ще влезне на това време, благодатно време, ще бъде спасен. Затова все още Бог дава време и на всички вас. Така се обръщам към всички вас. Бог чака, чука на сърцата ви и Той иска да промени вашия живот. Както е променил моя живот. Аз бях един заблуден човек, но Господ ме срещна и промени моят живот, защото Той е нашия Спасител. Искам да благодаря на Него. Хиляди благодарности на нашия Господ Исус Христос, защото Той ме освободи и Той ми даде този живот. И аз съм обещал, че ще го хваля навсякъде. И продължавам да правя евангелизации по лицето на земята, защото нашия Господ Исус Христос заслужава да въздигна и Неговото име. Не само на думи, но това е в действителност с живота ми. Аз го прославям с живота си. Затова бъдете благословени тази вечер. И нека Господ да ви даде сила и помазание. Господ да изцели вашите тела тази вечер. Да промени живота ви, за да може да бъдете благословени. Така Бог да благослови моя баджанак Пламен, Бог да благослови неговото семейство, неговата жена, Бог да я изцели съвършенно, за да може да се радваме на Неговото свято име, защото аз вярвам в Господа, че Бог ще я промени и ще я изцели съвършенно. И аз се радвам, за това бъдете благословени в името на Исуса Христа тази вечер. И нека да се радваме заедно да прославиме нашия Господ. Така благодаря и за моя Шурей, Пишо, Бог да му благослови неговото семейство, неговия внук, така да промени и неговия живот, да се отрече от делата на тъмнината, но да дойде истинската светлина в неговия живот, неговите деца, за да може да се радва на името на нашия Господ Исус Христос. Бъдете благословени в името на Исус. Амин. С кръвта, що Той и възкръсна от кръста. Пред закона чисто Бог изкупи греха. С кръвта, що Той и възкръсна
Сега ще поканя един човек, моя приятел Владо от Марица, село Марица, да прослави нашия Господ Исус Христос и нека Той да ви каже всичко това, което Бог е направил със семейството му и с Него. Затова нека да слушаме това свидетелство. Бог да ви благослови. Нека да бъде слава на Господа. Братя и сестри, искам да хваля Бога. Защото това Неговото име е за хвала. Само преди 2 дни също аз съм празнувал моята 50 годишнина. Но първо ще ви кажа какво ми се случи преди 1 година. Но преди 1 година аз бях в света. И ми се случи, разболях се. Разболях се от грип. След което известно време аз изпадам в кома. Моите деца ме закараха в болницата в София. Там лекарите ми даваха надежда след 33 дни да се възстановя. И за което нямаше на 100%. Но да благодариме на нашия Бог Исус Христос, само за 3 дни аз се възстанових отново. И от тогавашния ден аз съм станал нов човек. И аз преди 2 дни не че съм празнувал само моята 50 годишна, но и празнувах моето ново рождение. Нека да бъде слава на Господа. Бог да ви благослови. Ние се молихме за тебе. Амин.
се радваме тук, на тази трапеза. Бог ни е приготвил тук повече на небето, на Неговото царство. Неговото царство е радост и весели в Святия Божи Дух. Така че нека се радваме. Тук на земята да си сработваме спасението, да приеме Исус. И всеки, който вярва, да бъде благословен. И този, който не вярва, да бърза да вярва. Да бърза да вярва. Защото това може да укрепи живота ти. Но Христос има нещо много по-важно от това, което е на земята. Но Христос има твой живот. Да знаеш това. Твой живот принадлежи на Исус. Така че нека Бог да ни благослови. Радваме се, тук се радваме. В братовия дом има радост и весели в Святия Божи Дух. Така че там, къде е духът, там има свобода. Така че ние не правим както светът прави, а го правим да се радва Божия агрет Исус. Така че нека бъде благословени. Продължавай да се радваш, бъди весел, братко. Amare, te querés que charlar.
Давай, давай. Ага, Ajde, čekaj. Да бъдеш благословен, братко! Братко, рожден ден! Bravo, Motka! Happy birthday, Dedo. Čekaj da se snimam. Ajde. Ajde, sedmaš ja.
Слава Господа! За добрите неща, които правите, Бога и благослови! Обичаш ме, да, обичам те, но... Гледайте, Разпика сърцето ми, умикам маската, и готов си да дойдеш при мен, освещава душата ми. Разпика сърцето ми, моя Evo tate. Обичаш ме, това го виждам, дори и думи не намирам. Каквото да кажа, ще бъде малко. Нека звънни как Исусе, наши бете рака в
Видите, пасти. Ама, снимил камера, кадичел, паркоце. Ой, ке цаме вон калем пескеля. Rocio, goše sa, to neća si pomalo sa. Da, eto. Čavica sa. Sa, to neća si. Posta baru šet javio to je vi. Da. Maria Marine, pomenesc que cai. Não, aquela lá, trabalho de pirata. Ah, é Ana, cai se tu Maria Marine. Cai se que a Marina é Ana. Vai, Ana. Amém, Ana, eu vou xingar de panela. Amém. Ah, Bilizana. Ai, hadi, dana, hadi. Eda, De ponte. Anzi, da calcio. Hadi de. Ujaštite saskare, ujašti život uslijede, ujaštite pomažine, kajamete blagoslovine, ajdete ginas, ajdete Nici are. Dar ki de kendisi. Boa, cara. Cachorro magro. Te si mi zava posto ovo. Sajlo. Ajde, odel te благословилме палец до 100 годините. Амин, дай Бог. Кај ме борија те благословило. Рано састи Бог бе ти борија ова те помагиле те само. Те редиле стока, те мајчеле винја.
Nažalost, učam, ti si pravo. Kalaci dare halame. Halame. E pendema se au studio janello. Te comadillas que pena. Tutto alla mattina. Trzeba lekacinowe boleskie człowiek daje kamerę. Da puste ka na kamera to spomenit ma ba. A to ty. Na tyle te ale te ladi. Palečak. Mas no kaj. Stardem. Ai, Deus te blagoslovi, tu to mi stigo. Ko Bog malači na gajki sa tome to. Ajde, ajde si mi salasa ki. Čeko tečat. Ajde, maškare. Daj ela, cara. O Deus te blagoslovi, o Deus să ți pe. Doctor Godin. Haydi de. A Maria, não tá precisando, me dá boa. Simona, trzymaj się z Simona! Simona! Trzymaj się z Trzymaj się z Ora ganga li doma. Spending
Mihala da na frona. Voi soțiați? Luca, vezi că nu te-ai chiar, Luca! Hai, Gianni, Călăi!